така, това е втора част от епизод 2, защото ми звъннаха случайно и всичко се провали. И сега, както обяснях, направих с двойен чест, за да мога да слагам вътре нещата. Играя без звука, защото в Minecraft много ме дразни. Да оставим нещата. Във втора част на този епизод и заваля дъжд. Страхотно. Просто страхотно. Ако мога с някое приложение да ги съединя, ще бъде страхотно. Да печем тази пържола. Филе. Така няма преди... Сам ще направя нещо. Направя два прежат флейта. В момента нямам интернет, имам само 3G. Кога слязат долу, не съм намерил. Ще го кача. Това не, ще изтегля чистията и ще започна да снимания. Малко мела си до двете каделаме. И мислех тук ще започна. Тези две бокщата. Опа. Тези две бокщата започна да копая надолу. Само се разпия и почвам да копая надолу. И кажете дали искате да снимам с фейскам. Както виждате, тук долу имам мексери, обаче не го пускам. Този точно трябва да бъде тук. Мисля да с малко. Да направя на ферма набързо. До сега няма айрон. Както казах преди във първата част на втори епизод, трябва да бъде втори епизод, обаче ми звъннаха всичко са преди. Ще започна да снимам на проект с един приятел, може да проверите канала. И казах днес да почва да снима. Супер. Така че днес започва да снима. Казва се Кокито 0358. Аз съм си абонирал за него. Може да го проверите. Супер, намерихме айрон. Ще се кача догоре да го изпека или... Не, продължавам надолу. Тук горе има още, не знаех. Съжалявам, че правя толкова малък клипове, обаче по-нататък, когато се с снимане, защото сега ми е малко притеснено. Ще започна да правя по-дълги клипове, примерно около 20 минути. Не ще ме е притеснено, просто... Не знам как да го обясня. Не мога
сложа торча. Мисля, след малко трябва да се кача отгоре, за да се взема една кирка. Или да си изпека айрона да се направя. Супер, намерихме айрон. Вече ако тук да почна да копая така насам. Тук кирката ми стане отгоре на 40. Ето тук горе. Тук горе, да. Ще се кача. И когато стане на 10 ще се кача отгоре да си взема нова кирка. Не нищо, да. После се качам да снимаме кирка на лошо, така е. Нека да това, че само надирам, ще започна с 20. И 20 също така е някаква игра. Аз имам превърта доста пъти. Има трудни мисии, обаче също така е и лесна. В някои неща. Сега, другата ми работа, като се пек чарна, е да се направя мотичка. Между другото, скина би много макейфи. Не знам просто. Или пък да става тук долу да се взема. Или просто тук така долу да се направя. Аз ще направя тук долу. Какво пречи? Само трябва да махнем тези неща. И пак някой пак трака на вратата. За съседите. Забравяйте да понеже имам описание в кажи в канала, да, в канала имам описание и там съм написал, че играя различни игри, но също така и правя влогове. И така, за сега това ще им бъде фермата за мелон сидове и за други сидове, разбира се. Аз други сидове. Имам един сид, супер страхотно. Какво хубаво да че не е супер страхотно. И така, мисля да направя два мелон сида, за да мога да ги посея там. Пак другите там две ще бъдат с така. Ето така. И вече имаме ферма. Още втори епизод имаме и айрон. Когато станем... Не, това няма космо. Че ще изпечели с айрона, изпече са. Сега, време ще направим айрон кирка. Пръчки. Меч. И ще си направя кофа. Ако намеря случайно лава. Това ли да епизода, не знам, то минали беше 4 минути, този 8-9. Ай ще спирам клипа и ще видим в следващия епизод. Надявам се да ви е харесал. Харесайте, абонирайте се, оставете коментар и до следващия път. Чао!